Ето нагледно показвам много силно опаразитен кошер. Вижте, цялото дъно е покрито с акари, стотици. Ето това тия къде се виждат, стотици акари. Тук се виждат, въпреки че има мравки, които ги изнасят, количеството изобщо не е малко. Това нещо е изключително паразитен кошер. От целия пчелин, тук са около 100 кошера, има само 2 такива. Тези кошери са така наречен развъдник или инкубатор за акари. Ако на тях не им повлияем по някакъв начин, те до голяма степен ще амортизират пчелите и най-вероятно през зимата ще умрат, а други пчели усетят, че кошера е без пчели и има мед, защото меда няма да е консумиран. Те ще влязат да събират меда, оттам нататък акарите ще се прехвърлят по тях и реално ще опаразитят другите семейства. Моя съвет е към колегите за превенция да си третират всички пчелни семейства, дори да не виждат акар, защото няколко дори да има, те в последствие правят голяма поразия и реално заразяват другите семейства.